Занимава ли се с L-карнитин? Най-любимата ми тема. L-карнитин е естествена аминокиселинно-подобна субстанция, която играе ключова роля в енергийния метаболизъм на нашето тяло. Най-просто казано, за какво служи L-карнитина? Първо, пренася мазнините към митохондрите. L-карнитина действа като транспортер. Той пренася масните киселини от масните депа към митохондрите, където те се изгарят за енергия. Това прави процеса на изгаряне на мазнини по-ефективен, особено когато имате някаква физическа активност. Повишава издръжливостта и енергията. По-добро използване на мазнините, повече чиста енергия съответно. L-карнитина помага при умора, особено при хора с ниски нива на карнитин. Това са примерно жени, вегетарианци, спортисти и така нататък. Подобрява възстановяването след тренировка. Намалява оксидативния стрес, подобрява притока на кислород към мускулите. Може да намали и мускулната треска, има такива проучвания. L-карнитина поддържа сърдечно-съдовото ни здраве, което е изключително важно. Използва се в някои терапевтични схеми при сърдечна недостатъчност. Подобрява метаболизма в сърдечния мускул, което е много важно и аз много често го използвам за сърдечно-съдови проблеми с хората, с които работя. Мазнините сам по себе си работи най-добре с комбинация с кардио или с силова тренировка.